Пригответе се за йога нидра. Легнете в шавасана и се нагласете колкото е възможно по-удобно. Раздалечете стъпалата си и ги оставете да се отпуснат в страни. Ръцете са леко отдалечени от тялото, с длани нагоре. Нагласете тялото, дрехите и позицията си така, че да можете да практикувате йога нидра, без да се движите и без физически дискомфорт. Нежно затворете очи и ги дръжте затворени. Практиката йога нидра се състои от акта на чуване и акта на чувстване. Единствено това е важно. В йога нидра вие функционирате на нивото на осъзнаване плюс нивото на слушане. В сънищата си нямате никакъв контрол, но в йога нидра вие сте творецът на сънища. Кажете си на ум: аз няма да спя, само ще слушам гласа. Повторете си: аз няма да спя, дайте си малко време да се успокоите и стабилизирате, поемете дълбоко въздух и докато вдишвате, почувствайте как из тялото ви се разлива едно приятно чувство на спокойствие. Започнете с увеличаващо се напрягане и отпускане на частите на тялото, като се започне с стъпалата и краката и се завърши с лицевите мускули. След това трябва да се отпуснете напълно в шавасана и да следвате инструкциите за обиколка на съзнанието по цялото тяло. Осъзнайте звуците в далечината. Осъзнайте най-далечните звуци, които можете да доловите. Нека слухът ви да функционира като радарен лъч, който търси далечните звуци и ги проследява за няколко секунди. Местете вниманието си от звук на звук. Не се опитвайте да идентифицирате източника. Постепенно преместете вниманието си към по-близките звуци. Към звуците около тази сграда и после към звуците в сградата. Сега осъзнайте тази стая, без да отваряте очи. Визуализирайте четирите стени, тавана, пода, тялото си лежащо на пода. Вижте тялото си лежащо на пода. Осъзнайте съществуването на физическото си тяло, лежащо на пода. Пълно осъзнаване на тялото, лежащо абсолютно неподвижно.
Развийте осъзнаването си за всички физически допирни точки на тялото и пода. Осъзнайте естествения си дъх. Осъзнайте дълбокия, естествен, спонтанен дъх. Не се концентрирайте, защото това ще наруши естествения процес. Продължете да ме слушате и знайте, че дишате. Практиката йога нидра започва сега. Кажете си на ум: аз ще практикувам йога нидра. Няма да спя. Ще практикувам йога нидра. Отпуснете цялото тяло. Издишайте цялото напрежение и умора. Почувствайте как ставате много тежък. Осъзнайте частите на тялото си, които ще наименувам, но не ги движете. Само почувствайте тези части и следвайте гласа ми. Не бива да спите. А сега осъзнайте дясната си ръка. Палец на дясна ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, малкото пръстче, дясната длан, цялата дясна ръка догоре, рамо, дясна страна на гръдния кош, талия, хълбок, целият десен крак, дясно ходило, пръстите, първи, втори, трети, четвърти, пети, всичките пет пръста едновременно. Сега преминете към лявата ръка. Осъзнайте палеца на лявата ръка. Втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, малкото пръстче, лявата длан, цялата лява ръка догоре, рамо, лява страна на гръдния кош, талия, хълбок, целият ляв крак, ляво стъпало, пръстите, първи, втори, трети, четвърти, пети, всичките пет пръста едновременно. Почувствайте двете стъпала едновременно, двата крака едновременно. Седалището, стомаха, гръдният кош, гърба, двете плешки, двете ръце, врата, главата, скалпа, челото, очите, дясното ухо, лявото ухо, носа, дясната буза, лявата буза, устата, устните, езика, зъбите, брадичката, цялото лице, цялата глава, целият врат, целият гръб, четирите крайника, цялото тяло, цялото тяло,
цялото тяло. Сега ще ви преведа от пръстите на краката нагоре до върха на главата. Подгответе се. Нека съзнанието ви бъде готово да се придвижва от пръстите на краката нагоре към главата. Палец на десния крак, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Всичките пет пръста на десния крак едновременно. Палец на левия крак, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Всичките пет пръста на левия крак едновременно. Визуализирайте всичките пет пръста на левия си крак едновременно. Сега придвижете съзнанието си към дясната страна и към лявата, докато казвам частите ту от едната, ту от другата страна. Дясно ходило, ляво ходило, двете ходила едновременно. Дясна пета, лява пета, двете пети едновременно. Десен глезен, ляв глезен, двата глезена едновременно. Десен прасец, ляв прасец, двата прасеца едновременно. Дясно коляно, ляво коляно, двете колене едновременно. Дясно бедро, ляво бедро, двете бедра едновременно. Дясно подколянно сухожилие, ляво подколянно сухожилие, двете подколенни сухожилия едновременно. Дясна част на седалището, лява част на седалището, цялото седалище, десен хълбук, ляв хълбук и двата хълбука едновременно. Талия, долна част на корема, горна част на корема, целият корем, дясна част на гръдния кош, лява част на гръдния кош, целият гръден кош, дясна ключица, лява ключица, центърът между ключиците, гърло, дясно рамо, ляво рамо, дясна ръка, лява ръка, десен лакът, ляв лакът, дясна длан, лява длан, десен палец, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Всичките пет пръста едновременно. Длан, задна страна на дланта, ляв палец, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Всичките пет пръста едновременно. Длан, задна страна на дланта. Рамене, горна част на гърба, среда на гърба, долна част на гърба, дясна част на гърба, лява част на гърба, целият гръбнак, задна част на врата, предна част на врата, целият врат, брадичка, долна устна, горна устна и двете устни едновременно, зъби, език, дясна буза, лява буза, двете бузи, дясна ноздра, лява ноздра, двете ноздри, върхът на носа, целият нос, десен клепач, ляв клепач, дясна очна ябълка, лява очна ябълка и двете очни ябълки едновременно, дясна вежда, лява вежда, междувеждие, дясно слепоочие, ляво слепоочие,
чело, задна част на главата, теле, цялото лице, цялата глава. Сега ще преминем през тялото по части. Цялата дясна ръка, цялата лява ръка, целият десен крак, целият ляв крак, цялата предна страна, цялата задна страна, цялата дясна страна на тялото, цялата лява страна на тялото, цялото тяло, цялото тяло, цялото тяло. Вижте цялото физическо тяло, лежащо на пода, така сякаш се намирате извън него. Осъзнайте допирните точки между пода и физическото ви тяло. Осъзнайте частите на цялото си физическо тяло, поглъщащи енергия от пода. Осъзнайте предната част на тялото, извличащо прана от въздуха. Почувствайте вибрациите на праната в тялото си. В резултат на тази практика физическото ви тяло се успокоява напълно. Осъзнайте мен и това, че ви инструктирам в практиката, както и това, че ме следвате с ума си. Усетете спокойствието, мира и тишината. Осъзнайте цялата обстановка и цялото си тяло. Цялото тяло. Цялото тяло. Цялото тяло. Моля ви, недейте да заспивате. При практиката на йога нидра вие нито спите, нито сте буден, а сте някъде по средата. Съзнанието функционира със съвсем малко осъзнаване. Ако искате да постигнете състояние на йога нидра, избягвайте съня. Не се увличайте в мисли. Опитайте се да не изпадате в несъзнателното. Не слушайте механично. Слушайте внимателно инструкциите. Следвайте и практикувайте онова, което ви казвам. Усетете допира между тялото си и пода. Осъзнайте задната част на главата, там където тя се допира до пода, задната част на раменете, задната част на ръцете, седалището, пръстците и петите. Преди да започне истинската практика на йога нидра, ние избираме една санкалпа. Това е кратко решение. Затова помислете добре преди да направите своята санкалпа. Изберете едно нещо като свое решение за йога нидра. Свободни сте да направите своя избор. Можете да вземете каквото решение пожелаете, каквото си измислите. Но санкалпата трябва да бъде кратка, само от няколко думи и да се използва едно и също изречение винаги, когато я повтаряте. Словоредът не бива да се променя, дори и смисълът да остава същият. Всеки път, когато практикувате йога нидра, в началото трябва да си припомните санкалпата си и да я повторите няколко пъти.
Можете да решите каква да бъде тя в този момент или да почакате до по-късно. Ако вече сте решили каква да е тя, припомнете си я, макар и да не е нужно да бързате при избора на решение. Санкалпата, направена по време на практиката йога нидра, винаги се изпълнява. Никога не се проваля, но не бива да сте нетърпелив. Трябва да изчакате търпеливо и да продължите да практикувате. Повторете своята санкалпа на ум 3 пъти. Чувствайте, че дишате в прекрасен, прозрачен мехур. Всеки път, когато вдишвате, мехурът се увеличава, а всеки път, когато издишвате, мехурът се свива. А сега бройте дишанията си отзад напред от 10 до 0. Внимавайте да не объркате броенето или да не пропуснете нито един дъх. Може да си представяте, че дъхът влиза и излиза през пъпа или че влиза и излиза през лявата ноздра, а след това през дясната. Сега отпуснете тялото и осъзнайте сърцето си, точно по средата на гърдите. Уверете се, че устата ви е затворена и си представете, че вдишвате и издишвате през сърцето си. Трябва да дишате дълбоко и да осъзнавате напълно всеки влизащ и излизащ дъх. Представете си, че въздухът, който дишате, е златен на цвят, като мъгла. И вие поемате тази златна мъгла в тялото си през сърцето. И вътре я разпространявате навсякъде. Изпълнете тялото си с тази златна мъгла. Почувствайте как всеки път, когато вдишвате, пречиствате цялото си тяло с тази мъгла и тя ви дарява с добри качества. Дарява ви с всички форми на добродетелност, любов, честност, отзивчивост, разбиране, мир и щастие. Когато издишвате всичките неща, които не искате или не харесвате у себе си, излизат от тялото ви. Нещастие, непокорство, гняв, злонамереност, жестокост, антипатии. Всички тези неща се отнасят навън от златната мъгла. Осъзнайте пулса си.
слушайте равномерния звук на сърцето си. Представете си, че златната мъгла е образувала в сърцето ви едно съвсем малко златно яйце. Златното яйце се разпуква и там в сърцето ви, седнало върху красиво цвете, се намира мъничко същество, голямо колкото палеца ви. Това мъничко същество е заобиколено от ярко сияние. То седи съвсем неподвижно и мълчаливо. Гледа ви и ви изпраща любов и щастие. Оставете се да ви изпълни тази любов. Това красиво мъничко същество ви изпраща толкова много любов. И колкото повече дава то, толкова по-ярка става светлината му. То ви дава толкова много любов, че вие не можете да я задържите цялата в себе си. И трябва да я изпратите навън към другите хора. Помислете за своите родители, за братята и сестрите си, и им изпратете тази любов. Помислете си за всички болни, нещастни и самотни хора в света. И им изпратете тази любов. Помислете си за всички хора, които не харесвате. Изпратете им тази любов. Спомнете си приятелите си и им изпратете тази любов. Колкото повече любов изпращате, толкова повече мъничкото същество във вашето сърце ви изпълва с любов. Сега осъзнайте стаята, в която се намирате. Изпълнете я с любовта, която е във вас. Сега насочете вниманието си обратно към тялото, което лежи на пода в шавасана. Запознайте се с обстановката, която ви заобикаля, и с звуците, идващи отвън. Поставете си положителна цел или решение за деня. Кажете си го на ум с ясни и прости думи. Повторете го 3 пъти и го оставете да потъне дълбоко във вас. Сега бавно и внимателно започнете да раздвижвате тялото си. Започнете от пръстите на краката, пръстите на ръцете. Тегнете се, сякаш току-що сте се събудили.
когато сте уверен, че съзнавате напълно обстановката, моля седнете в удобна поза с кръстосани крака и затворени очи. И изпейте три пъти ом заедно с мен.